чисто, добре запечено. На другите места беше сякаш по-добре запечено. Тук това отпред е меко и се вижда, че е меко. Отзад е по-хрупково и запечено. Така, картофче с сосче. Самия картоф е хубав, не е такъв мъши, глетав. Пържен е направен на температура, обаче не е хрупкав. Малко дробак е това. Не излезе чак толкова мазен. Вземе сега една цяла хапка. Добре, това не ми го направих от хрупкав. Мисля, че е много готино, че в това видео не снимаме там, защото сигурно ще да ми го направят една идея по-хрупкав, ако бяхме снимали там. Дюнер е свеж, много приятен, много лек, сочето е много леко. Сочето е леко, киселко, не е чак толкова чесново, не бие много начесан, течно е. Тая вече като съм си охапал се вижда и колко месо има. Сложили си стабилно количество месо, рейшиото месо е хубаво, пичетата е приятна, зеленчуците са свежи, хубави, добър избор на зеленчуци. Няма кисели краставички тук. Това си някаква определена марка. Правя в днешното видео, че киселите краставички на последните 3 месеца, не, без миналото, без шеф Шами, топ шеф, шефс и още едно място имаха един и същи вид кисели краставички, някакъв точно определен вид. Тук обаче не слагат кисели краставички и мисля, че това е бонус, защото с киселите краставички дюнера става по-кисел, а той има киселеността от малко от доматите, може да се каже, и от йогурта в чесновия сос. И майонезата, в смисъл, ако си правиш всичко домашно, в майонезата слагаш лимонена киселина, или там лимон тузу, или лимонов сок. Съответно ти е кисело и да добавиш още кисели краставички, става един много кисел вкус, който пребивава в целия дюнер. Това тук на 24 грил не е така, много приятна хапка, много свежа, много балансирана. Това е сравнимо с зенобията, между другото. Мога да му дам едно 9. Трябва да преценя дали това е по-хубаво от зенобията. Много е свежо. Пилешкото е приятно. Пилешкото е много хубаво. Има една хрупкава коричка отгоре и отвътре е крехко. Не мога да реша дали това е по-хубаво от зенобията. Мисля, че ще ги сложа на едно и също място. Да. Колко бях дал на зенобията миналия път? Не помниш ли вече? Мисля, че 9,8. Добре, това заслужава 9,8. Дори да съм дал повече или по-малко на зенобията с тая, това определено заслужава 9,8. Много, много хубаво. И има и цена 4,30. Не, всъщност зенобията е по-евтина. Чакай малко. Зенобията беше 3,30. 1 евро по-малко. Добре. Понеже зенобията беше 3,30, а това е 4,30. Зенобията с 1 евро по-евтино, реално вдига класацията по-нагоре. На това му давам 9,2 от 10. Зенобията за арабска питка става най-добрата заради цената. Ако бяха на една и съща цена, ще да кажа, че това е по-хубаво. Мамка му ще да каже, че това е по-хубаво. Ама цената също е фактор. Да видим обаче дали последната локация ще разбие чат.